Ало? Ало, ударихме 100 съба. Верно ли, брат? Ай, трябва да го отпразнуваме. Трябва да. Ай, направим някакво видео. Трябва да направим някаква торта. Ало? Ало? Ало, какво бе? Ти тук ли си, бе? Ало, ей, ти какво правиш? Как се звали ти тук, бе? Ало. Физически не е възможно. Добро утро, добър ден и добър вечер на всички, които гледат. Това не са някаква емисия по новините, брат. Та така, какво правим днеска? Няма да кажем всичко, какво ще правим. Обаче ще има сега изненада, ще крайно кажем видео. какво ще правим. Ти представяш да не съм ги взел, много ще е забавно. А те са тия магически. Така, дръж ги. Значи, Сега не ми кажеш, че сега ще пишеш. То химикал го обада на много важни събития. Чунг-чунг. Ей, зубър. Не трябва само. Пишем. Пишем. Баваро. Така, надписахме ги. С това разполагаме. Добре, дай. Добре, не, просто ще ги обърнем и всеки си тегли. Ама, дай шъфъл. Разми ще има, бе. Шъфъл, ай, шъфъл. Ай, това беше за този химикал. Другия път на 500 пак ще го обърнем. Аре, вие теглите за мен каквото стане. Here comes the money! Money, money, money! Добре, Аз съм с най-големите пари. Общо взето сега отваряме ChatGPT и измисли ни рецепта за 5 евро, за 10 и за 15. Да. Значи маняци в момента се последва и си взимам моята част от продуктите за цели 10 евро, което със сигурност този бюджет не знам как ще го стигна. Не знам това ли трябва да го кажа, но казвам, ама едни такива тортили. Едни готини тортили ще направим. Маняци, тортилите са взети, другите неща са отдолу. Цяло измислих какво ще правя. Правя спагети карбонара. И сега взимам артикулите. Готов ли сте? Не е важното дали ще си изчислите бюджета. Добре. Като цяло аз съм готов. Чакам тях вече. Така, аз разполагам с 15 евро. И много ще е готино, може би ако си взема кайма. И така кайма да направя с нещо, но не знам как. Взехме каймата. Свинска и телешка. Смес. Мисля, че Деню ще прави нещо с тортили. Но моето ястие е някакво такова мексиканско и аз трябва да взема някакви тортили. И може би ще ги... някакъв какво ще ги правя, ама... Ще видите, да. Няма да вземем тортили, взе хляб. И салата микс. Много са вкусни, вижте ги на нея страници, вижте ги, бей. Обаче преди да започнем, имаме изненада за вас. Ще готвим чизкейк! По случай 100 съба и 2600 гледания, специално за вас, този хубав потен чизкейк. Айде, бисквити. Масло, опа! И ще правим блат. Ей тук вътре шалеем и така. Да. Да. Ай. Та пичове, общо взето, забавихме така леко. Забавихме да си купим брашно или нещесте или едно от двете, в момента май държа на криво камерата, по-метича. Забавихме да си купим брашно или нещесте и отиваме до магазина. И минаваме през малко оффроуд терен. На сайт квест. Shit! Ако му това ще е GoPro, това трябва да го купувам, освен Трион и... Бомба! Нещо движи.
камион. Те не знаят. Ние нищо сме Като казахме за Трион, да, добре, ще кажа повече, трябва да му купувам Трион, не знам кое, ще разберете, не знам в кое видео, да, в следващото силно видео, аз се боих. Добре, вече сме горе-долу в цивилизацията. Като изчакваме чизкейка да се изпече, започваме с нашето предизвикателство. Аз като цяло почвам с... Аз не ще правя спагети карбонара. Следователно, сега първо ще почна с соус, спагетите се варят, докато почвам да правя подготовка за соса. Така, не знам как да започнем, но предполагам, че първо трябва да сготвя зеленчуците първо и след като ги сготвя ще сложа това и може би не знам кога да добавя фасула. Ще го измислим. Ти мълчи, виж, мисли, че ни там, виж го кафе. Така, великото ми професионално творение, първата е за кучетата, както палачинките. Много яко мириш. Това е уникална сна, топа сна, не знам какво се е. Сега мисля, че няма да става. Така, големият готвач е готов вече с втората порция. Малко по-изгоря, ама по-замяса. Значи, ето го, това е моето. Изядах ягодката. Може да си представите как ще изгледа с ягодка отгоре. Това май пак стати за шикали. Това е на Деньо. Малко опърлено. Малко пърлено. Малко И африканско. това е на Вало, което между другото доста добре изглежда. Абе, това трябва да го къса африканско нещо. Нещо с африканско трябва. Така, значи това ни е като цяло чинията за 5 евро, 10 евро, Не зле изглеждаш, това 15 евро. И като цяло горе-долу по 3 чини станаха с всичко. Абе, Топа ягодите в шоколада. И Вало топи ягоди в шоколад. аз вземам това А как ти го не къса. изли изми тия ягоди? Я дайте предложение. Слушай сега. Така, в коментарите, по принцип това винаги ми е винаги ми е било малко кринж, нали, с коментарите, но реално, така, дайте някаква идея в коментарите. Това как да го кръстим? Нещо африканско трябва да е. Що? Защото... И като цяло почти изчистихме и после ще се завърнем да видим как е станал чизкейка. Става отгоре така. Сега ще отиваме и снимаме друго видео. Следващото видео ще го Това е снимаме тайна, бе, днес. Това е тайна. Това мисля, че се знае. Берет. Нашия чизкейк, къвто не знам по каква рецепта беше и как се казваше, прилича малко на баницата на дядо Мишо от Ще го измисля. Хасково, да я знам. Така, готови сме. Ай сега да го нарисуваш. Да, така ще направим окраската И то и то. и то и то. И по-ще ядем. Да. Tenemos Чакай, прави съм. 100. Прави съм се.
Ей, това, всеки от вас е част от това. От това. От това, да. Ако искате да се печелите едно пъти от тази турка, се абонирайте за Да, стига. 100 човека, ти можеш да си представите колко са 100 човека, е така. Моето не знаете, че са 110 сме вече, да. Чаче, в момента на снимане на това видео, само казвам така, че има 110 човека. 110 абонати. Да, благодарим. Много благодарим. Значи, когато тази камера има 3 различни видеа, ще бъде конт. Взем. Като цяло, да, благодарим за подкрепата, за доверието. Благодарим, че си губите времето с нас. И очаквайте още много бенгари в бъдеще и да. Ай! От средата ли я почвам? Да. Много ти... По-голям от средата да е тип. Давай там. Е така, окей. Сър. Мократа чиня. Е, добре, бе! По-земя се. Не на мократа, или? Да, добре, ето къде. Дали, че Само отстрани. Някой иска да му се отстрани дете. За разкош. Е така да е дете. Гледай. Чай, да мисля да го сложим на якия лайтинг. Чай. Да. Не, ние вече го отрязахме. То. Ай.